Здравейте! Искам да ви покажа каквото иде тези дни. Тук, които ги виждате, тези тлета, които си ги купих, употребявани от Япония. Те са голям комплект и както взех и тези, те заедно си бяха. Виждате колко е голямо тлетото. И тук това е старата кутия, някаква беше, и те са го увили. И аз чудих каква е тази кутия, той е за тлетото. И аз съм го сложил това да не пада. Но по-интересното тук, че те са много стари тлета. И по принцип, като купувате втора ръка комплекти, винаги има 1-2% от тях, които са вече дали фира. Сега както аз ги разглеждах тези тлета, ето това малко тлето ми стана любимото. Много е леко, виждате. И аз опитах да режа, става остреса, но някой ще ги заточа за всеки случай, но това както се вижда, тук е добре, те са два слоя и аз ги харесвам този тип тлета. Но имайте предвид, че след като има 1-2% фира, това е свършили се тлета, ето тези, аз го знаех, виждате ли, значи те са били дълги до тук. И той е използвал, докато свърши. Винаги има по 2-3 тлета такива останали в комплектите, но това не е проблем. Може да се сложи ново парче и да се използва наново тлетото. Другото, ето виждате, това е за холкери. Само, че по техния си начин, който те го използват. Като си има предвид, че това голямото тлето не е тежко, а е леко, се усеща. Много хубаво, нали, се усеща. Няма ръжда, то си личи, че са поддържани. Ето при тези говорим за трите тлета, които са вече дали фира, но не е проблем. Има хубави стомани, значи това тук да се запая ново парче. Те, в принцип, японците го издряват малко страни, тук където се виждат. Отива при ковачите и им залепя нова. Казва се заваряване, ама с коване. И пак наново се използват. Тук има прави дърводелски тлета. Стари са, но не са в лошо състояние. И аз трябва да разбера кой е тлето на кой производител. Като качество не са лоши. Даже тук се усеща, че е остро. И тук даже прави впечатление, че на един от пръстените са си ковани на ръка. Те не са заводски, а тези са чисто кръгли са си заводски. Ето тук почти на края на живота си. Но имайте предвид, че има такива тлета, които нарочно ги продават къси за по-лесна работа. И можете да видите там в Япония. Такива да се продават. Има готови малки. Но това тук се е свършило. Това е било тук дълго. А после се е преизползвало. Сега тук някой се опитва да го прави. И тук е минало неподходящо на шмирка. Виждате тук какво е направил. И го е острил там на камъка. Но не скопосано. Ето тук ако е съсипано. Нали, то не е хубаво на шмирка това да се прави само на камък. Те са свършени. Това знаете ли за какво е? Това е за замбе. Японска зомба. Това обикновено ето така се правят с тези неща. И с това нещо се правят тези дупчици. Но това ми е стана любимото. Почти ново. И погледнете само колко малък пръстен. Леко се усеща нежно в ръцете. Пък и пладнения кълъв ще го изпара. Има и тук едно, което е за почистване. Предполагам съм ви показвал в по-предишни епизоди. Ето как изглежда. Плоско и удобно за работа. Тук има и дърводелски и разбърски, някакъв странен микс. Виждате ли тук как е направено? Тук главата толкова лесно, че като се наложи с ръка, нали, да го пипнете, много добре е направено.
така ергономична дръжката. Аз много обичам такива. Даже аз имам едно европейско и аз даже така ще го изпиля по същия начин. Тук пак на друг производител, виждате ли какъв му е дизайна. То е използвано много, защото тук виждам, че се е деформирало леко от ударите с чук. Това нещо е за склопките, които тук като е издрязано, за да се свалят. Това е за дърводаска работа. Тук това ми се струва, че това е ново тлето, защото виждам, че има лак по него. Виждате ли тук? Тоест има лак специфичния. Е просто станало неизползвано. Та мисля, че е татаки, не знам. Но имат и по-висок клас. Но това е много по-старо. Много добре стои в ръката. Обаче много ме радва е това малкото тлето. Тук има едно по-такова с голям скос. Обикновено прави тлета, но се ползват може. А това нещо, двойно тлето, това е за склопки и за рамки се правят. Значи ти издрава на банцик или с ръчен триол, но после страни ги правите тези. За нути перо, това се правят склопки, виждате ли? Значи то обикновено има с двойки и с тройки, има даже с три, ама те ще струват някъде към 800 евро. Това, нали, ако решите такова да си купите, ще ви струва около 400 евро за такъв тип тлето. Та е специално за работа. Значи то към него си има и тлето, което да съвпада, нали, вътрешния диаметър и с него си правите склопките. Това е леко, но се вижда, че са стари. Но и използвани много, значи ще си добри. Така, аз това го затворих. Трябваше да видам. Не, защото да не мърда това. Такова. И, значи те са го сложили тихсото, няма лошо. То е пукнато. Все пак имайте предвид, че е втора ръка. Да. Виждате ли на какво става въпрос? Това е изключително леко тлето. Това нещо аз ще го възстановя. Аз тук съм го сложил, че това нямаше пък. Нали? Това винаги има някакъв риск, като купувате стоки втора ръка. Излезна добри пари. Това нещо, да, всичко още съм купил. Така, сега. Чисто ново и неизползвано. Не е страхотно. Много такова гладко, мажно се усеща повърхността. Това за големи склопки на грани, които трябва да ги правите. И с такива големи тлета се използват. Няма лошо. Ами това за сега от мен. Така че следващия път пак ще имаме едно предаване и как ще работя с тези тлета, плюс тия на шафти да ги купих. Но въпреки всичко това ми стана фаворит, това тлето. И даже това нещо няма да го използвам, защото ми реже много леко и много леко в ръката. Има двусмислено, че хем да е леко за работа и хем леко да реже.
Просто идеална комбинация, ще му правя това нещо. Така. Чао, чао и до следващия път.